Вълнуващо е за мен е, че упражних правото си на глас именно в училище Братя Миладинови. Братя Миладинови, защото съм така далечен техен родственик по линия на произхода ми от прадядо Захари Матов е избягал по време на турското робство от този български край, Македония. И моя род е с традиции в революционното дело на България. А по отношение на гласуването, знаете, че сме в навечерието на 150 години от Априлското въстание. И нека си спомням за девиза, изписан върху знамето на панагюрските въстадници, именно свобода или смърт. Ние сме се доказали като единствената последователна идеологическа опозиционна политическа сила, която е последователна в своите принципи, в своето законотворчество, която не е правила компромис с идеологията ни, която е и идеология на новото българско национално възраждане. Всъщност ние сме национално освободително движение, което ще продължи своята дейност, въпреки всички препятствия по пътя ни, които се сервират от задкулисието, което похити прехода на България през изминалите 36 години.